Ситуация, която си смятал, за стабилна, се променя тихо. Може би все още не разполагаш с всички елементи, но нещо вече се движи около теб. Виждам период, в който си дал, много, надявал, си се много и понякога си се съмнявал, в резултата. Отговорите са се забавили, поведението на някои хора е било неясно, а определени неща са останали без обяснение. Но енергиите показват постепенно обръщане на ситуацията. Човек, който се отдалечил, започва отново да мисли за теб. Той наблюдава, размишлява и осъзнава, че не те е забравил напълно. Все още има гордост, но тя вече не е достатъчна, за да заглуши това, което чувства. Виждам момент на емоционална слабост, в който този човек може да обмисли да се свърже отново с теб. Не непременно директно в началото, а чрез знак, съобщение или дискретен опит за контакт. Числото 2 се откроява силно в това четене. То може да предвещава решение, среща или сближаване в близко бъдеще. Бъди внимателен, към промените през следващите дни. Ако това послание ти говори, напиши. Готов, съм да приветствам промяната. За персонализирано четене на твоята любовна или лична ситуация, пиши ми на лично съобщение. Понякога това, което е изглеждало приключило, започва да съществува отново по различен начин.